добре дошли в залата на Съдебен спор. Как сте? Някой да го боли черен дроб, жлъчка, кръвно високо, ниско, сърце. Здравейте, уважаеми зрители. Надявам се, че и вие се чувствате добре, здрави и в кондиция. Аз съм Нана Гладуиш. Това е Пристъп Ивайло Спасимиров. Аз съм в кондиция. Вие как сте? Ами... Може би аз единствено не съм добре. Но това може да бъде разгледано от много страни. Какво се има предвид под недобре? Петя, внимавай. Сериозно, през следващите близо 60 минути ще разгледаме иск на 73 годишен мъж, който търси пари от бившата си съпруга. Като основание изтъква, че е полагал грижи за нейните трима сина от първия брак, както и за майка й. Но преди да разберем подробностите, нека заедно се припомним избрани моменти от миналото издание на Съдебен спор. Ищецът Христо Радев, който бе завел иск срещу бившата си приятелка, не се яви и не се представляваше. Много добро решение, че са взели социалните детето. Тези двамата буклуци не заслужават да имат дете. Не можеш да ги оприличаваш така. Абсолютни буклуци. Сега да се питам твоето дете къде е, ти ще ми отговориш. Да, разбира се. Ответницата Мирослава Трифонова се представляваше от служебен защитник, който успори иска. Госпожо Трифонова посочи якето и твърди, че е на майка му. Да. Не е на майка му. На кого е това яке? Моето си е. Откъде го имате? Как откъде го имам? Някой ви го подари, купи ви го? Той го е срам. Той трябва да Какъв е произхода на това яке? Откъде се взе? Нали е ваше яке? Как е станало ваше? Да бъда по-точен и ясен. Как е станало ваше? Това вече го разбрах. Ищецът спечели моралния вод, но загуби делото. Съда реши, отхвърля претенцията като неоснователна и недоказана. Закривам заседанието. Свободни сте. Така съвсем синтезирано изглеждаше миналото издание на Съдебен спор. А сега е време да насочим вниманието си към днешното дело и да посрещнем ищеца. Костадин Костадинов. Ищец Костадин Костадинов от Шумен завела иск срещу бившата си съпруга. Ответната страна в спора се представлява от служебен защитник. Представям ви адвокат Силвия Бочукова. Ответник Стоянка Цонева от село Хан Крум. Не се явява, представлява се от служебен защитник, който оспорва иск. Тък му се зарадвах, че ще ми дадете чанцата си. Вие ми подадохте ръката си. Нали си взехте документите, адвокат Бочукова? Не ви трябва повече тази чанта сега. Оставям ви да се порадвате, да, и вие. Порадвах и се. След като няма да ми я подарите, не благодаря. Ние имаме стара шега с адвокат Бочукова. Моля ви да не се притеснявате от нея. Просто винаги ме дразни, разбирате ли? Продължава да ме дразни. Аз мисля обаче, че сега тя и ваше започна дразни. И много се надявам, поне да не се чувствам сама. Как сте? Добре съм. Сигурен сте, чанта трябва ли? Да, добре съм. Добре. Една чанта искате ли? Моля? Една чанта трябва ли? Не, благодаря. Ей, жалко. Надявам се да сте спокоен и да ни разкажете всичко това, което имате да казвате. Да. Уважаеми зрители, ако вие също имате чанта за даване, моля ви, може да ни пишете и отговори, и въпроси, както и коментари на официалната страница Съдебен спор във Фейсбук. Знаете, че Съдебен спор е изписал на български език с главни букви, по което се отличава от останалите фалшиви страници. Там може да гласувате за една от страните по делото. Ищецът Костадин Костадинов или за бившата му съпруга Стоянка Цонева, която е ответник. Но може да се свържете с нас и на редакционния ти телефон, който е 088-636-3444. Сега ще направим едно кратко прекъсване, след което ще видим и ответната страна в спора. За дрехите щеш да ме удуши тук, за това и сега ме провлачи заедно с фучоела ма проблем. Признавате ли, че сте я били? Бе, не съм бил нищо, изобщо не съм я бил. Ма някак не ви повярвах, не сте убедители. Не съм я бил, казах. Не съм, даже не съм и посягал към нея. Два мозга, кои да хората, съседите? Здравейте отново. Продължава излъчването на 386-ти епизод на Съдебен спор.
Ищецът Костадин Костадинов е завел и срещу бившата си съпруга. Иска да му плати за грижите, които е полагал за нейните майка и синове. Ответницата Стоянка Цонева се представлява от служебно назначени адвокат Силвия Бучукова, която спорва иска. Стоянка сега живее с друг мъж, но довери, че продължава да обича Христо. Каза, че той системно и е изневерявал и го доказа с любовно писмо, което Христо бил написал на една от любовниците си. Подробностите от репортажа на главният ни редактор Жоро Игнатов. Здравейте. Жоро Игнатов се казвам от съдебен спор на Нова телевизия. С нас се свърза бившият ви съпруг Костадин Костадинов, да, с когото сте били семейство цели 25 години, четвърт век. Той има едно много екстравагантно, бих казал, искане към вас, изразяващо се в това да му платите сумата от 27 900 лева, защото се е грижил за майка ви и за тримата ви сина от първи ви брак. Приемате ли да изплатите тази сума? Не. Категорична сте. Категорична съм, водя дело за подява на имот и тия грижи са били по време на брак. Точно така, по време на брака сте придобили имот в Шумен. Вие сте завели дело за делба, но той твърди, че го е закупил апартамента с негови лични средства, когато е работил в Коми. 25 години сме живяли заедно и заедно сме делили всичко. И аз съм положила труд там в негов апартамент, така че... Чувате ли какво казва бившата ви съпруга? Добре. Че тя се е грижила за вас и има своя принос. Добре, след като съм се грижил за мене, аз за кого съм се грижил тогава, на кого съм плащал сметките за ток, вода? Добре, за кого? Между съпрузи такива делби не може да има. Що не може да има? Еми не може, защото сме си били съпрузи. Аз да не съм сключил договор, за да ти гледам синовете и майката да гледам по моята. Ама не си ми ги гледал въобще. Ей, кой ден ги гледа? Кой ден ги гледа? Не са живели в имота, който аз съм закупил. Не си си мръднал, изгони Иван още на 18 години, като направи изгони. Това е вашия син ли? Един от синовете ви? Да. Изгони го, най-брутално го изгони, през цялото време ми изневерявал. През цялото време съм била психически и физически турмоз от негова страна. Чувате ли какво казва? Изневерявали сте и сте я били? Абе, изневерявам? За кога? Тя нито ма и фанала, нито нищо. Само приказва глупост за тогава и изневерявал. Хващали ли сте го? Напоследък, като замина с Сашка да живееш, какво стана? Зарязана посред зима, без да ме пита, имам ли дърва, как ще карам и какво ще правя. Живях самичка 4 години. А ти хори с тържина, с нъжна и сега си тръгнал да търсиш начин да се... Той е на 73 години. Аз съм дошъл. До кога ви е кръшкал? Ами, даже още продължава. Бива се ви, браво на вас. Искам да те питам нещо. Първо отговорете, ако обичате. Така е редно да водим диалога. Какво това бяха камъни във вашата градина. Тук говорим за изневери. За какви изневери говорим? Нещо да има. Някоя си Сашка. Някоя... Каква Сашка? За каква Сашка говорим? Постоянно изневери. Аз съм излязъл на квартира. И съм живял на квартира. Аз нямам нищо с него. Цяла нощ съм го търсила и не съм спала без да спя. Цяла нощ съм го търсила. В Силистра звънях, къде ли не звънях на майка му. Не, Бог да прости, майка му почина. На сестра му и на всички да го търся къде, а той без да ми се обади заминала при тая Сашка. Къде го намерихте? Ами, дойде една жена и ми каза къде живее, ма завели до там. Аз съм живял на квартира, аз не съм живял. А, на квартира. С Сашка живееш. Пригърна ти, ходях ти и пазарувах ти. Айде. Съм ти, ходил съм. Ами да, сега много ясно, че ще ставаш. Няма такива работи. Моля ви се, това е излишно говоренето. И сме живяли 25 години, ако взема да разказвам. Аз така си го мисля. Ако не е брак по сметка, той е помагал със средства. Повече вие предполагам с труд. Може би сте се грижили за семейството. За него готвили сте, прали сте, чистили сте, нали? Даже след като се пенсионирах, аз не съм се спряла, гледах стари хора. Не съм се спряла 7-8 години. Ами не ма какво да ти гледаш? Мен гледала се ме, като имах рак на коста на ябълката на крака. А? Кой ти казва, че не съм имал? Я върви да видиш в болницата какво е такова. Защо ви е бил? Какво обяснение даваше? А, какво е такова?
Какво се дава? Понеже, като за това жилище, питам първо начало. Като му кажа, че ми изневерява да се спре да си гледа живота, да си гледа жената и къщата, той дига и умруци и почва да ме заплашва. Един умрук, вика, като ти удара и на място ще те оставя. И аз съм то бил, тъй ли? Колко пъти си ме заплашвал? И съм живяла. Защо ми трепери сега дясната ръка и съм болна? Какви ли е болести завъдих? Само с заплахи ли си ограничил? Стигал ли си до физическо насилие? Стигало се един път, двама спасиха съседите, като ме хвана тук за дрехите, щеш да ме удуши тук за това и са ме провлачи заедно с футюела ме провлачи. Признавате ли, че сте е били? Бе, не съм бил нищо, изобщо не съм е бил. Ма някак не ви повярвах, не сте убедители. Не съм е бил, казах. Не съм, даже не съм и посягал към нея. И двама успокоиха хората, съседите. И двама успокоиха. Кой подаде молбата за развод? Ами, той подаде, той искаш да се развежда, що ще да се... Що? Какви моби? Ами за развод да ги подаде. Довършете, ако обичате изречението. Подавам молба за развод, защото... Той подаде молба за развод, защото искаш да се жени за една друга, която живееше на Еверест. Името и забравих как се казва. И зато и казвам квартал Еверест. Той знае много добре за кого става въпрос. Господин Костадинов казва, че заради вас си е влошил отношенията с двете си деца от първия брак. И те сега са му обърнали гръб. Не се интересуват от него. Вие сте ги прогонили. Ма те си живеят отделно. Сега е ясно, но към онзи момент, когато сте били семейство, вие сте ги прогонили. Не е вярното и нещо. Винаги съм посрещала и сина му, и дъщеря му. Винаги. А Христо, когато трябваше да дойде на квартира? Христо и сина ви, така ли? Да. А когато трябваше да дойде Христо на квартира, ти като каза, няма място, няма къде да го сложим? Не е вярното и нещо. Как не е вярно? Момчето, за какво се отказва от тогава? Той винаги живееше във Варнато и се отнася за Иван. И се отнася за... Да. Ти го изгони. Как може, с каква смелост идваш тук сега да занимаваш хората с тези глупости? Ние просто се разведохме по твоя молба, аз нямах намерение да се развеждам. Делили сте си децата, вещите, всичко. Всичко. Нещо свързваше ли ви обаче при всичките тези 25 години? Имало ли я? Да, до последно съм го обичала и съм му казвала, ти такава жена, която те обича толкова много и толкова много те уважава, няма да ме ще разгръщаш тревата и ще ме търсиш, обаче няма да ме намериш. И сега си имам чувство. Любовта ви беше ли споделена? Ми не зная. Никога никой не ми е казвал. Никога не ми го показваше? Не. Никога не ми е казвал, че ме обича или той и онови. Сега живеете с друг мъж? Ами живее с друг мъж на семейни начала. Той знае ли, че изпитвате чувство още към предишния си съпруг? Ме тя да го знам. Знае ли, не знае ли? Вече ще разбере. Няма ли да ви ревнува? Ами, да ревнува каква полза? Аз не можех повече да понасям. Той се върна, като ме измами, че ще живеем заедно. И аз с такава надежда го прибрах в къщи, че мислех, че заедно ще живеем вече. Няма да отива с други жени. Обичах го и исках да живеем заедно. А той почна телефонни разговори по цели часове. И аз стои нещо го слушам от другата стая. Нещо липсвало ли му във вашата връзка, че го е търсил при други жени? Ами може да му и липсвало, както и да е, да си казал, да си споделил, никой не е споделял. Завъдих толкова много болест и сега се чудя как да се оправям. От нерви, от притеснение. Даже моите братовчеди казват, се чудим от какъв материал си направена, трябва да изследваме. Защо си жива още? На 73 години сте се сетили да си искате половината пари от апартамента. Какво ще ги правите? Какво ще ги правя? Ами, щом тя иска от мене, тогава аз вече няма какво друго да правя, освен аз да искам от нея. Правите го на инат или защото сте убеден, че сте в правотата си? Ами, че аз съм прав, защото аз съм издържал това семейство. Ама какво е издържал? Ти си издържал, пък аз съм... Дежало ли вие? Това семейство ли? Да. Аз не съм получавал това семейство. Нали сте били едно семейство, едно цяло? Аз не съм получавал никого, но въпреки това съм загрижал за тях. Сте получавали любов, а давали ли сте? Давал съм, разбира се. Щом съм давал парите в къщи, щом съм хранил това семейство, значи съм давал всичко. С години наред, с храна не си ми давал пари. С години наред, с години. Без да си ме попитал аз как съм наготвила таз манджа, откъде съм взимала пари и тъй нататък. Къде са ми отивали парите тогава? Ами, ти ще кажеш. Къде са ти отивали? Защото ти хванах ти, там тефтера на тъс си давал, на унас си давал, аз без да искам бъркнах
Извинявай, ма бръкнах в жоба ти и видяхте вчера. Без да искате. Така случайно пуснахте ръка. Тъй го казвам, де, просто на метап. Ма нещо ма накара да бръкна просто. Нещо ма накара. И той, аз съм давал пари. Давал си пари, какво? Как се почувствахте? И намерих едно любовно писмо, още стоя, ако искате, мога да го донеса. Истина ли? Много интересно. Аз го пазя, той любовно писмо. Написал го бе, по него накъса и го хвърли, пък той го пусна в коша за буклук. На коя жена си беше излял чувствата тогава? Познавахте ли я? Не, въпросът ми е, дали я познавахте? Познавах я, разбира се. Познавах я. И как се почувствахте? Сега с усмивка го разказвате. 10 дена бях с високо кръвно, просто даже от тази страна не виждах телевизора, половината телевизор не виждах. 10 дена се чуях как да му кажа и как да го... Костадинов, Казанова по-ви подхожда. Не е доказано това, дето го приказваш. Ти само говориш неща, които ги чуваш и ги... Кой ме интересува писмото, кой си е писал, кой не е писал? И до кого е писано няма значение. Така. Но искам да ти кажа нещо. Ти само говориш тук без доказателства. Говориш без доказателства. Пази го доказателство. Любовното писмо го пази. Което е любовно писмо? Не съм го чел, не знам. Вие сте го писали по-добре от мене, трябва да знаете. Какво означава любовно писмо? Какво означава любовно писмо? Чита нататък. Да съм излязъл от къщи със твои любовно писмо. Ако искате, мога да отида да го взема. Аз го знам точно къде е сега. Понесете да го разобличите. Намерихте компрометиращото любовно писмо. Мила Литке, еди какво си. Мила Литке? Да. С какво продължава? Еми с любовни работи. Без точка, без запитая. Това не е мое писмо. А, не е твое. Не разбираш. А, да бе, ти сега те... Това изобщо не е мое писмо. Да, да. Това си си го писал, аз те познавам. А, познаваш. Това са абсолютно твои писма, бе. Ти си ги писала, бе. Изобщо не е мое почерк, изобщо. Това си почерк. Който го е писал, си излял чувствата направо, колената ми омекнаха. Голяма любов, голямо нещо. Голяма любов, голямо чудо. Аз мога да го скъсам, ама защо съм го държала да ме пита човек, аз не знам. Това не е мое писане поначало. Аз изобщо. Защо е да лъжи? Ама това не е мое писане поначало. Аз не съм го писал това нещо. Намираш, чакайте да видите как е цялото на петна беше в кошто за буклук. Аз там го намерих случайно. Тръгнах да търся... Да хвърлям буклука. А, викам той пък, какво е писано тук? Чакай да го извадя да видя. Получих веднага високо кръвно. Веднага. За колко съперници знаете? За много, айде. Стига толкова. Стига. Жоро ме хвана неподготвена, но за другото предаване ще му напиша любовно писмо. Жоре, няма да ти се размине. Костадине? Да. Сега, не знам, май на вас не ви умекнаха краката, като чухте, че бившата ви жена продължава да ви обича. Как се почувствахте? Вижте сега. Вие подозирахте ли го, че тя още... Това, което така, е, това писмо, което е писано, първо начало, значи това писмо трябва да бъде някъде около 94-та-5-та година. 3-та-4-та година от брака ви. Тя това писмо го представя 2016 година. На бяло се появява Жоро Игнатов. И е написано с такъв почерк, който аз изобщо... Аз не съм го и писал, Костава. Тя се го и писала сама, за да може да ме оклеветява. Е, добре, ще ви дам един лист да напишете нещо, за да разберем в края на предаването така. Добре, ще ви дам да ви напиша. Ще ви напиша. Да, ще помолим Христос Пасмиро да ви донесе един бял лист и химикал. Добре. За да разберем всъщност. Само да разбера, вие кога спряхте да обичате? Тя продължава да ви обича. Обаче вие? Ами, госпожа Нана, сега искам да ви кажа, че един живот състои на доверие и на уважение. Значи, когато има доверие между двамата и когато човек с желание е отишъл да се събере с тази жена, да и гледа семейството, а не получава доверието от нея или уважението, значи той не може да... Ама тя също ви е гледала семейството. Не. Тя може да ми каза, че ме обича. Тя може да каза, че ме обича. Как да ме обича мене, когато...
постоянно аз не мога да се нахраня нито на обяд, нито сутрин да закусам като човек или вечер такова, да няма виканици и караници и това, онова и всичко. Викам, слушай бе, ти кога си ме видя? Днеска еди къде си жена си пил кафе, еди къде си. Еми, аз нямам ли право да на личен живот, да изляза да пие кафе, да се върна да гледам живота. Само да опитам живота с жена ви, професионален ли? Не е въпросът за професионала. Аз съм професионалист. Всички жени, с които съм работил, значи са ме търсили. За печки, за перални, за прахосмокачки и каквото да е, всичко друго. И всички телефонни номера, които съм им, на телефоните, които съм им дал, да могат да ме търсят, да извършвам услуги. Разбирам. Тя почва да вика така по телефона. Каква си ти, с извинение? Моля ви се, без лицензор. Това е цялата истина. Не, това е само началото, ако питате мене цялата. Ще ми я разкажете до края на преданието. Аз глупачката продължава да звъни на някакви непознати хора да дойдат да я оправят съдомиялната. Време е за същинският съдебен... Аз ще ви платя билета, спокойно. Време е за същинският съдебен процес. Всички да станат, влиза почитаемият съдия Ирена Александрова. Добър ден на всички. Седнете, моля. Съда открива заседанието и поставя на разглеждане искова претенция на Костадин Костадинов, предявена против бившата му съпруга Стоянка Цонева за присъждане на парични средства в размер на 24 000 лева за полагани грижи за издръжка на нейни близки. Ищеца се явява лично. Ответницата уведомена не се явява. Представлява се от адвокат Силвия Бочукова. Софийска адвокатска колегия. По хода на делото, господин Костадинов, да гледаме ли вашето дело? Да. Възражение по хода? Преди, госпожо председател, преди да се даде ход на делото, бих искала ищеца да уточни претенцията си дали претендира за пари от този апартамент, който е бил общ и купен по време на брака, или претендира... Нали, собствената част от този апартамент или претендира 24 000 лева да му плати моята доверителка за това, че той в рамките на съвместния им живот скрепен с брак и е гледал нея и децата от предходния брак. Това би било много важно уточнение. Добре, обаче за съда е на лице яснота. Не знам защо вие сте изпаднали в такова противоречие. Аз, господине, вие имате дело за делба и тези суми, които претендирате, не са във връзка с делбата на апартамента, а във връзка с полагани от вас грижи и давани средства в течение на съвместния ви живот. Така е записано. Допускам отговора. Нека отговори ищеца. Момент. Нека отговори. Заповядайте. Ами, госпожо съдия, цялата работа е тук, че тези искови, които госпожа Стоянка предявява към мен да й заплате ремонта в апартамента. И сте осъден, и да сте осъден за такава сума. 75 лева за това нещо. Аз ги оспорвам за това, защото този апартамент, който аз съм закупил с личните си средства от Коми, което съм... Чакайте малко сега. Отработил. Аз не съм делбен съд. Делбеният съд се казва Шуменски районен съд. Имате решение, мисля, че колегата го е видял това. Имате решение и на първа фаза, и на втора фаза по делбеното дело. И изнесено жилището ви на публична продан. Знаете го това. И сте осъден. Ами знае, зато това аз оспорвам този иск. Ами съжалявам, обаче аз в този процес не мога да се намесвам. Аз не мога да изземам правомощията на Шуменския районен съд, делбеният съд. Вие пред мен търсите 24 000 лева. Това подобрение ли са в този имот или някакви грижи в периода на вашето съвместно съжителство? Откъде проистича тая сума? Ами, ще ви поясня. Щом като трябва да казвам какво търся от нея, тя търси от мен наем да й плащам за апартамента. Това е аз ясно. Аз търся наем да ми плати тя за нейната майка, което не е моя майка. Добре, разбирам. Ето сега уточнението. И за нейните деца, които не са мои деца. Аз не съм
сключвал договор така, с нея, значи, за децата да ги гледам. Точно както е записано в исковата молба. Той претендира тази сума като обезщетение за ползване, да, за нейните три деца. А, така. И нейната майка. За кой период, господине? Ами от 89-та година до 2006-2007 година. Така. Те са живяли в това жилище, а също така ми пишете, че там не е имало място за вашите деца. Да. И къде живееха вашите деца? Ами, моето дете дойде да учи в Шумен след 89-та година в Пощенското училище и то беше на квартира. И аз, като дойде, и помолих да отидеме. Първо и казах, викам да Христо ще го изъма при нас тук да стои, да не стои на квартира. Тя каза, ами моите деца къде ще живеят, ако дойде твой син? Значи за моя син няма място, защото нейните деца трябвало да живеят някъде. А то голямо жилище ли беше? Ами достаен апартамент. Достаен апартамент. Кухня с обширение, така. Добре, и вие колко човека живеехте в този апартамент за този период от време? Еми... 6 човека, петима. Да, 5 човека. 6 човека близо. Трите и деца и нейната майка. Нейната майка, тя и аз. Двамата. Така, а за вашето дете място нямаше. Няма място за добре, него. Разбрах. Продължаваме нататък. А, само тъй като двете решения са представени по делбеното дело, да помолите ищец да уточни дали второто решението по втора фаза делба е влязло в сила. Това е важно, с оглед претенцията аз просто за обезщетение. В момента аз няма да допускам приемане на тези писмени доказателства. Не знам защо ищецът към тая претенция ми прилага и решенията си на делбения съд. Моля ви, не допускам нито въпроси във връзка с делбеното дело, нито да се говори за това дело и за подобренията, за което вие сте осъден. Това си е работа на Шуменския районен съд, на делбения съд. Тук предмета на вашия иск е неоснователно обогатяване. Вие сте се обеднил, някой се е обогатил. Как доказвате това, което твърдите пред съда? Къде са ви доказателствата? Писмени, гласни? Еми аз съм написал това всичко в молбата си. Какво за какво е... Аз видях какво сте написали. Дайте сега да видим как го доказвате. И как да го докажа, госпожо? След като аз съм живял там в този добре, апартамент и съм ги хранил за свидетели... и съм им плащал издръжките на, за толкова вода и... Сега, за... един въпрос само ще ви задам, тъй като разбирам, че няма да се сочат други доказателства. Вие защо го правихте това? Някой караше ли ви да го правите или по собствено желание от сърце, както се казва? Сега, аз към нея имах една молба. Да ме остави в апартамента, да мога да си изкарам живота, за да може да се стерилизира, да си изкарам след апартамент. Развода, след това, развода. Казах и на нея. Тя отхвърли този иск и каза, аз от теб пари ще взема, мен тая работа не ме интересува. Разбрах ви, вие сте се озлобили. Така. И за това, че с нея не можахме да постигнем съгласие, и това е цялата работа. Разбрах ви. Аз искам да си запазя апартамента и тя повече да не предявява никакъв иск прямо мене. Защото тя първо начало няма никакво... Бе, просто... Това... Не знам защо трябва да казвам някои работи, това които съм ги писал да в самата си молба. Това е следвало да като една съдебна или извън съдебна спогодба по делбеното дело. Така, пледирате тая претенция да бъде уважена. Доказателства не ми представяте. Колега, по същество. Моля да прекратите производството поради недопустимост на исковата претенция. Вероятно се касае за неоснователно обогатяване и морални вреди на ищеца, поне доколкото можах да разбера от неговите обяснения, които той е претърпял по време на брака си. Такъв иск е абсолютно недопустим. Той е погасен с давност. А от друга страна, не можете да претендирате срещу бившата си съпруга... Правите ли възражение за давност? Разбира се. Съда от мене хода по същество приема възражението за погасена по давност претенция ход по същество. Моля да прекратите производството и да отхвърлите исковата претенция като неоснована, неаргументирана, недоказана. Разбрах ви, колега. Съда се отегля и ще постанови решение след съвещание. Всички да станат. Адвокат Бучукова, какво означава погасено по давност? Може ли да обясним на зрителите колко време трябва да е минало? Разбира се, значи ищеца е правил
всичко това, грижата за съпругата си, за децата от предходната и връзка или брак, в изпълнение на свой нравствен дълг. Не може години по-късно след развода, а закона казва, че това е недопустимо, да претендира грижата и издръжката, която в изпълнение на човешкото си чувство, съпружески ангажимент, да претендира. Да, но има ли някакъв срок, в който все пак може да претендира според? Разбира се, общия погасителен давностен срок за всички искове 5 години, така че той... А те са минали вече тези 5 да. години. Костадин, искам той, да ви... Да? Много неправилно, тъй като той е представил и делата си за дълба. Той е взел много неправилна позиция и много неправилна защита. Господине, имотът ви е изнесен на публична продан. Моята доверителка ви осъдила да плащате обезщетения за ползване, да и плащате подобрения, защото вие въобще в съда в Шумен не сте се защитавали. Да разберем. Значи не може господин... правосъдие без закон. От кога? Сега, вие живеете ли в това жилище? Аз живея в това жилище, да. Ага, значи вие сега живеете с бившата си жена заедно в едно и също жилище. Това ли искате да ми кажете? Да. Ага, много интересно. А тя нали сега има приятел? Той също ли живее там? Моля? Тя нали сега си е намерила приятел? Има мъж до себе си? Ами вижте сега, това беше фактически до 2014 година. От 2014 година тя се изнесе така много тайно. И се замина при този мъж. А само да да опитам, когато вие се събирате, нейните деца колко са големи? Единият е на 26 години, другият е на 21. Вашите също са големи. Тоест, даже, да, не става не на 26, за малки деца. Другият е на 36, а другият е на 26 или 30 години. 78 набор е. Слушам ви, имате микрофон и просто задавайте въпрос, ако имате. Да попитам господина, когато Елена, преди 25 години се оженихте за тази жена, вие знаехте ли, че тя има 3 деца? Мога да ви отговоря, че аз като съм се събрал с нея да живее, не съм се събрал да фактически да... Кажете го, да живеете с отрасналите и деца. Сега, с отрасналите да и деца. Да изгледам и децата. Тогава беше въпроса. И казах така. Твоята майка, тя се има син. Да я гледа той. Защо ние ще я гледаме? Защото нашето семейство става много голямо тук. Тя каза, сина ми... Вие, тук в случая вие сте... Сина ми каза, брат ми вика, бие майка ми и аз зато я пребирам. Вие сте егоиста в случая. Да, затова, защото когато вие сте се женили, сте обичали тази жена. Сега защо търсите 24 000 за годините, с които сте живяли, търсите по 1000 лева на година? Да е Киро, добре, съгласен съм с това. Ние мъжете винаги сме бита карта, не така? А може ли да ни кажете вие? Да. Защо тя гони неговите деца, а приема, той приел трите и деца, а неговите няма место за нея? Така е както е, той казва. Мария, не се карайте сега само в този момент, защото не може да разберем дали е така или не. Плюс това тя го обвинява в изневери. Тоест, вие вярвате, че тя е отказала да приеме неговия син? Да, и също вярвам, че тя го обвинява в изневери, ами тя три пъти. А ти вярваш ли, че той е изневерявал или не? Аз вярвам, че не е изневерявал. Че не е изневерявал. Че не е изневерявал. А тази не е... Време е да си призна... Тихо! Да не... Аз нямам нужда от чук. Ей! Време е да си признаете. За какво господин да Костадин Костадинов. За какво да се признавам? Изневерявал ли сте на жена си? За това, че съм гледал малки и една година в къщи, нейната майка, тя ходеше на работа и се залюбила с един от болницата и му беше побъркал с три деца човека, искал да я вземе, значи, да се жени за него. И децата му додаха да ме търсят, да ми разправят. Чичо, моля се, кажи на... Ма вие трябваше да им помогнете, така щяхте се отървете от нея. Но аз пак ви питам. Вие изневерявал ли сте на жена си? Не съм изневерявал. Никога. Аз си водя един нормален живот. Този мой живот никой не може да ми го отнеме. Ама аз искам да ви кажа само едно нещо. Тихо. Да докажат какво съм изневерил. На кого съм изневерил. На мен не ми пречи, ако сте изневерил. Това си е ваше право. Аз не ви нито... Просто вие си знаете с кого и как ви е било добре да живеете, да спите, да си там правите каквото си решите. Сега, например, живеете с някаква жена друга, нали така? Имате си приятелка.
Имам си приятелка, защото се сковаха ръцете ми, не можех да се движа. Тази жена дойде да ми помогне. Разбира се, няма нужда да се оправдавате. Защо? И тя си има, вижте ви, съпруга също. Тази жена в момента в студиото ли е? Да. Нана, той да ето ви вижте тази жена. Той му прави пералните. Добре. Ето още една перална оправена. Здравейте. Как се казвате? Имате микрофон? Магдалина се казва. Как? Магдалина. Магдалина. От кога сте заедно Магдалина с Костадин? Шумен. От 14-та година ходи да му помогна, не само му да помага. Развода е постановен 2011-та година, така че защо да не бъде с Магдалина? Изнесем дървата, не може отвънка да ги носи. На терасата да... 2014-та, той тогава беше разведен вече, нали? Беше, той от 11-та е разведен. Аз съм от 11-та година. Съкажете ни, той свестен мъж ли е, човек ли е, така какво прави? Смисъл? Много даже. Той 11-та, като се развежда със съпругата, съда присъжда тя да остане да живее в апартамента. Тя живяла там 2 години сама и намира този господин от Хан Крум, изнася се без да има подялба на имущество и на апартамента. В бракоразводното никъде не е упоминато, че трябва веднага. Тя е оставена да живее там, защото той много години преди това си излязъл на квартира поради нескосно на характери. Кажете, адвокат Бучукова. И ще постановил жената след развода да ползва семейното жилище. Ема, тя е живяла 2 години и самоволно се изнася. Ама чакайте, правото да живееш не е някакво крепостническо задължение да го упражняваш. В кое жилище? В вашето. В нашето семейното жилище. Значи в моето жилище. Аз не, къде съм вашето. На квартира. А жилището, специално проверих фактите по делото, е закупено по време на брака. Вие имате ли брачен договор или режим на разделност? Нямат най-вероятно. Значи жилището ви е общо. Задаваме отговори. Но само искам да разбера едно нещо. Добре, защо след развода на нея и се дава правото за ползване, а просто не се... Това е... Можеха да си разделят имуществото, това жилище се продаде, се разделят парите и до там. Защо пък той няма право върху това жилище? Никой не е пречил на господин Костадинов да предяви иск за дълба и да си го раздели. Само че той не е направил правилните юридически ходове или да предяви претенция за ползване. Да, обаче той сега му е мъчно, че той и децата, ето сина, не е могъл да живее при него. Той по някаква форма може би чувства, че не се е, как да кажа, грижил за децата си достойно. От кога не сте си виждал синовете? Сини дъщеря. Има сигурно 2-3 години. 2-3 години? Да. Те не ви се обаждат, вие не ги търсите? Не желаят да говорят с мене, защото аз продадах нивите, за да мога да платя парното, понеже парното беше много набъбнало, да не плащам лихви, продадах нивите си, платих парното, направих локално парно вкъщи, те се разсърдиха заради нивите. В този имот, който всъщност сега е на бившата ви съпруга. Да, това съм го правил с... И те ви се сърдят сега, така ли? Да, и те сега се сърдят, че нито ниви са правил, нито нищо. И се получава едно... И той изобщо за тях нещо остана ли? Вие нещо дадохте ли на вашите деца? Е, какво да им дам като платих парното. Те едва стигнаха да платя парното. Бившата съпруга има само право да го ползва. Повтаряме същите неща. Имате още една минута да гласувате на страница на Съдебен спор във Фейсбук. Може да подкрепите една от страните по делото. Ищецът Костадин Костадинов или бившата му съпруга Стоянка Цонева, която е ответник. А ако искате да разгледаме и вашия казус, потърсете ни по някои от следните начини. Телефон 088-636-444. На адрес град София 1592, булевард Христофор Колумб, номер 41, нова телевизия за Съдебен спор, както и на имейл спор mail@ntv.bg. Прекъсваме за малко, след което се видим моралния вод и съдебното решение. Но не пропускайте утрешните ни издания, когато ще разгледаме спор между дядо и внук. Ето ни отново след рекламите. Днес разглеждаме епизод 386 на Съдебен спор, който условно сме нарекли да ми плати за грижите. Това е желанието на ищеца Костадин Костадинов. Ответница Стоянка Цонева се представлява от служебно назначение адвокат Силвия Бучукова, която спорова иска. Скарахте се, но само да ви кажа едно. В крайна сметка тези хора са се скушали брак, когато децата им вече са били пораснали. Защото скате с тебе си разменихме няколко реплики по време на рекламите. Добре, да, но това не означава, че в крайна сметка едни хора, когато са отгледали децата, децата си поемат пътя. Защо той се грижи за нейните деца? Ти каза, той е знал какво взима, значи, за кого той, се грижи той и така. Той е знал какво има тя в момента, и тя е знаела какво има той. Е, да, да, ама нечестността ни, али виждаш, защо нейните деца да могат да живеят, а неговите да не могат? Защото тогава той е търпял 25 години брак. А?
Това защо е моя да не въпрос. Я и приписа поета жилище, а на него не? А защо е търпял 25 години брак тогава? Еми, може би. В края на краища той се съгласил и примирил. Сега тя не му е виновна за това, че той е. Нещо в негова защита някой мъж. Има ли да каже нещо, което под някаква форма? Мъж! Микрофона дайте на Жоро, на Георги. Хайде, Георги. Значи човека се е сбъркал на времето си. Той е трябвал тези въпроси да ги мисли, че ще изникнат един ден. Ема, не е сега времето за 30 години да мисли. Аз искам нещо да попитам следното. Не знам дали сте изневерявал или не, но вие притеснявахте ли се да се разведете по-рано? Що? Що търпяхте наистина 25 години, като не сте бил доволен? Сега, аз не че не съм искал да се разведа, не че съм имал желание и за развод, защото... Е, вие сте подал молбата. Кажете защо? Аз подадах молбата, когато вече стана положението много сериозно. Тя продължаваше да вика, да крещи, беше излязала с... през блока и викаше подираме, когато заминавах на работа. А системно ли ви ревнуваше тя? Това беше просто нетърпимо. Нито можех да се нахраня, нито можех да закусам нормално. Ама това не кореспондира с доказателствата по делото, защото сте представили решение, въз основа на който Шуменския районен съд е постановил развода по ваше взаимно непоколебимо съгласие и сте представили споразумение. Какво споразумение сме поставили? Каква молба сте подал? Подаваме молбата за взаимно съгласие. А за взаимно съгласие без вина от двамата. Без вина от двамата. Може би не се искали да осложняват нещата. Смисъл, направили са го уж по по-лесния начин. И по-интелигентен, но това нищо не означава. Ние сме се развиели. Добре, де, вие толкова ли пък не познавате жени, които да са ревниви, точно, че да не ви се представя в целия си блясък и красота. Имах такова. 25 години ще крие. Ако тя го е тормозила и ревнувала нон-стоп. Какво не? Ама, моля ви се, вземайте го този микрофон, имате два микрофона, бе, хора, бе. Нана, познавах такова семейство, и... където в трамвая, ние сме свидетели, аз, баща ми и родителите ми, бяха, това беше преди доста години, и жена му, като каза в един момент, тая, еди, коя си, някоя си от трамвая, жена, това защо кратко, те нали? Гледаше? Защо те гледаше? А той въобще не гледа към нея, нито я познава. Микрофон или... Има ревниви хора. Гошо, това много не е добро. Много болезнено ревниви хора има. Добре, бе, Петя, ти вярваш, той е изневерявал и че тя има право да живее в това жилище? Значи, те са женени от 89-та година. Самия господин призна, че писмото е от 94-та година. Няма как да не вярвам на госпожата и че сте изневерявал. Това са 25 години. А, може ли да проверим? Айде тук да ми напишете, имате ли никога? Който е луд, да се остави писмо. Напишете си името, моето здраве. Здравей, Литке, може да ми напишете. А, те ли? Ама той има графолози. Повечето от вас обаче гласуват за Костадин. Да. И правят така. Аз се обърках. И защо едно след като тук в залата, моля ви се чуваше само как вие сте против него? Аз съм против, просто обърках топчето. Против съм. Аз съм за Костадин. А, без такива. Топчето ти остава там. Аз сигурно съм против, но нямаш как. За Костадин, защото лишен от жилището, което било общо. Не може само съпруга. Нека да видим как са гласували нашите зрители във Фейсбук. А сега ще ви покажа и как Костадин написа името си. Няма да правим, разбира се, не мога да го кажа. Не мога. Кажете го вместо мен. Графологична. Не, правилният израз е графическа експертиза. Това е верният термин. С общи усилия успяхме. Да. Дайте, стиснем ръце. Така, ето така си изписа името. Можем, мисля, че не прилича много на това, което видяхме от писмото. Нека да чуем съдебното решение. Всички да станат, влиза почитаемият съдия Ирена Александрова. Много сте тихи, когато влезе съдията, иначе сте много шумни. Съдебно решение. Днес на 28 май 2016 година съдия Александрова по исковата молба на Костадин Костадинов, предявена против ответницата и негова бивша съпруга Стоянка Цонева. Съдът намира същата за неоснователна и недоказана, поради което ще следва да бъде отхвърлена.
На първо място основателно възражението за изтекла погасителна давност, тъй като претенцията се отнася за период от съвместен живот повече от 20 години. На второ място не се представят нито писмени, нито гласни доказателства в подкрепа на сумата, която се претендира от ответницата. И на следващо място съдът е длъжен да изследва дали тези грижи, тези средства не са престирани по време на съвместното съжителство, а в случая това е така. И се налага извода, че господин Ищеца е изпълнил един свой нравствен и морален дълг, какъвто дълг е имала и неговата съпруга, когато са живели заедно. Такива суми, които са давани като трудови възнаграждения и грижи и средства, не подлежат на връщане. Така че съдът намира, че няма данни ответницата да се е обогатила за ваша сметка и претенцията подлежи на отхвърляне. Водим от горното съд да реши, отхвърли иска като неоснователен и недоказан. Закривам заседанието. Свободни сте! Така приключва днешното издание на Съдебен спор. Бъдете с нас и утре, когато ще разгледаме иск на 20-годишен мъж. Неговите близки не могли да приемат съпругата му и я нарочили за проститутка. Съжалявам само, че децата не ви говорят. Останете с програмата на Нова телевизия.